Пазарите имат нужда да слязат надолу, за да могат да се качат нагоре. Колкото по-рано го разберете това, толкова по-добре ще се чувствате. И толкова по-добре просто се справите с пазарите. На 60 000 цена сме, а хората ги е страх. Булиш. Да. Ноември 2017 година е имал 29% корекция надолу. А в един ден е имал дроп от 25%. Ето тук е деня. От тук до тук е било минус 25% за един ден. А преди това за 4-5 дена имал корекция 29%. И това е в един и същи месец. Ноември месец. Разбирате ли? Дайте отворя графика, защото правя пълна лудница. Биткоин, така, отиваме на дневна графика и поглеждаме ноември 2017 година. Така, ето го тук, започва тук ноември, свършва тук. Ето го ноември, значи къде е 1 ноември? 1 ноември е ето тук. Значи цената на 1 ноември е ето тук, на 6000 долара. И само забележете, от ето тук най-горната точка, което е 7000 долара, падаме до 5400, 31% надолу. Нали сега спрямо борса и така нататък, верят малко цифрите, няма значение. А и тук е то лудия ден, виждате ли, от тук до тук. Дайте го видим, от абсолютния връх, значи от ей тук, до абсолютно дъно, до ей тук, минус 21%. Ей той кендъл ми ще има при този човек. И естествено, нали, варира, просто варира от борса до борса. Но виждаме, значи ноември, общо взето, на 1 ноември, къде е цената отново, да го замерим, на 1 ноември, цената е 6000 долара. Края на ноември, 1 декември, което ето тук, цената е, само скъм 30, цената завършва на 9000 долара. Плюс 50%, плюс 53%. За един месец, въпреки че за един ден падаме с 25% и за една седмица падаме с 29%. Просто, като перспектива, да си има предвид, нали? Защото аз бях там. Аз бях там 2017 година, следях цената от късо и ги живях тия дипове. Но новите хора, които халхабер стоят от криптовалути, обаче иначе слагат в билто криптоинвеститор, Dogecoin, максималист, Shiba Inu, To The Moon и така нататък, реално 2-3 червени дни край насират таковата, как се казва гащите.